Това предаване се излъчва с помощта на Събуди красотата в себе си с Керитамин Нео. Genesis Nutrition. Хранителни добавки от САЩ. Лимоарт. Ежедневният лукс. Есбери Токс. Една добра защита. Фариформ USA вече в България. Рекламна агенция Емарт. Имам идея. Имам идея. Имам идея. МЛО. По-истинско от това не може. Добре дошли в виртуалния свят на фитнес мафията. Днес е вторник и ние отново сме с нашия виртуален треньор, който е от Чехия. Вчера той тренира доста яко, днес ще продължи в същия дух. Искам преди да ви представя него, да кажа някои думи за преводачът в това шоу. Чешките момчета изглежда се почесват с български момичета. Момичето, което превежда, е неговата съпруга. Те имат прекрасно дете и живеят дълго време извън България. Идват тук само за сезона, обаждат ни се и ние ги снимаме. Гледайте, големият мъж. Здравейте, днес е вторник. Аз се казвам Ижи Маришка. Днес будеме тренуват зада, як съм вам слибил вчера. Както вас ви обещах, ще тренираме днеска гърба и трапецът. Добре, зачинаме засе легки стречинг, так протагнем. Добре, започваме с разгряване. С разгряване на ръцете. Така. Така. Да. А можем така. Също можеме и така. Добре. Първи цвик на зада. Първото упражнение за гръб. Първото упражнение е набиране. 10 опаковани. Може да направиме 10 повторения по 4 серии за загряване. Тук потребуем, аби се ми Мичо Крика поставил, а не кружил там заду, протože се ми превратил тен целий его строй. Тук ще е необходимо Мичо Крика да дойде да държи това съоръжение, за иначе ще да ми се обърне на главата. Добре, после да робиме... Необходимо е още 3 серии по 10 повторения, но няма там да го направим, защото това съоръжение ще падне. Второто упражнение, което правя за гръб, дърпане към корема с штанга. Първата серия е так по-легко на разрежени 10-15 опаковани. Първата серия ще бъде 10-15 повторения. Просто предклон, не така. Гърбът трябва да бъде по този начин. Необходимото е да ме наблюдавате така, както аз го правя. Гърба да е изправен, а не прегърбен. Корема да не е увиснал, а прибран. Потом даме трошку теши, приложиме засе 25 кг на кажда страна. Нека да дадем още по 25 кг от двете страни. Тук делам, защото това била първа серия на разрежати. Едно по-легко. Първата серия правя по-бързо и е доста лека, затова я правя и по-бързо. Когато даваме 220 кг, тогава наистина скоростта ще бъде много по-бавна на тренировката. А можем 10 опаковани. Може да повторим 10 пъти. Принципно зас прикладаме 25 кг на третата серия. По принцип даваме следващите 25 кг. Така, то последни серия
na 10 opakovaní. Иначе робим още една серия 220 кг. Сега в момента това ще бъде последната серия, но по принцип правя още една с 220 кг. За теч тренуваме много по-рихло, много за себе рихле цвики, аби сме то стигли рихле. Иначе тренувам вече паузи между цвиками. Сега тренираме много по-бързо, за да имаме време, но по принцип имаме много по-големи паузи между упражненията. Отново използвам фитили. Така 6-7 опакувань. На 220 кг робим 5 опакувань. По този начин 6-7 повторения. Тото е последни цвик на задя. Това е последното упражнение за гръб. А теч вам покажу цвик на трапез. Сега ще ви покажа упражнение за трапеца. И трошку видихам се. Малко да поемем въздух. Najdem si štanga, činka, na, na která to budeme robit. Da si nameríme štanga, se s kterou ještě robotím. Aby jsme neměli moc práce. Za to nemáme mnoho robota. Necháme tu činku naloženou. Što ustavím? Zrovna budu udělat s ním i trapez. Što ustavíme? Това така připraveno, за да направим и трапец. Принципно робим такач 5 серии полегко. 25, 25, 25. А така робим с максимална вага 350 кг. Давам по 25, по 25, 25 и така правя максимално тегло 350 кг. 350 кг. Така. Иначе нормално започваме зase полегко, аж на тежко на максимално. Разбира се, всичко трябва да е... 5 опакувани на максимум. Всичко трябва да е... 350 кг делам. Да е бавно, с по 25 кг да се навишава. Теч вам то укажу так нарихло. Да се покачва. Така. Robím, neznám kolik série, protože dávám o 25, po každý sérii na 25 kg až po 350 kg. Neznám kolko série, do maxima. Няма значение колко серии, работиме за максимално тегло 350 кг и придаваме постоянно 2 по 25 кг от всяка страна. Я вам показую цвики, с терима се дела сила. Аз ви показвам упражнения, с които се прави сила. Аз се казвам телевизия МСАТ. Zítra budem trénovat. Co budem trénovat? Ruce, biceps, triceps. A se kazam Jiří Mariška. Vy gledahte Fitness Mania MSAT. A utre budete trénírame ruce. Čau. Čau. To беше виртуалният треньор за днес. Утре по същото време ще бъде същия голям човек с вас, уважаеми фитнес маняци и стронг маняци. Записвайте си неговите съвети, те са от реален шампион. Ако случайно ви се виждам като призрак, това е защото бякох тази екстравагантна фанелка, която много ми харесва. Ако случайно ви прозирам, то това е защото снимаме на Blue Box и тази страхотно екстравагантна фанелка има сини елементи по нея. Аз съм все още жив, аз съм все още с вас и аз съм вашият фитнес гуру от Фитнес Мания по телевизия МСАТ. Гледайте ни утре по същото време с Ирижи Марешка, европейски шампион по силов трибой. Това предаване се излъчва с помощта на Събуди красотата в себе си с Керитамин Нео.
Genesis Nutrition. Хранителни добавки от САЩ. Limoart. Ежедневният лукс. SB Detox. Една добра защита. Variform USA вече в България. Рекламна агенция Emart. Имам идея. Имам идея. Имам идея. МЛО. По-истинско от това не може. Добре дошли в виртуалния свят на фитнес мафията.